извънредното издание на Геймърски новини. Днес целият свят е в шок. 48 часа е един и същ левел и нито един успешен опит. Да, правилно чухте, левелът остава непокорен. Някои вече го наричат дигиталният Еверест. Свързваме ви с наш репортер на място. Благодаря, студио. Намираме се на мястото на събитието. Напрежението е осезаемо. Ето тук на този диван виждаме Дани. Тя вече 48 часа се опитва да премине този левел на Call of Duty. И още един неуспех. Наблюдаваме липса на концентрация. Може би стратегията не е правилна. А може би проблемът не е в играта, а в контролера. Нищо му не е. Значи проблемът е в интернетът, уважаеми зрители. Да, в интернетът е. Но какво ще стане, ако тя спре само за момент? Тя влиза отляво. Избягва препятствието. Това ли е моментът? Невероятно! След 48 часа левелът е покорен! Левела е спечелен. Спечелих! Не вярвам. Аз вярвах. Не вярвах. Вау! Каква сензация! Исторически момент за геймърският свят. Анализаторите все още спорят. Талант ли беше? Или просто добре тъй мира на глътка. Не ни вярваш ли? Вземи си кенче И пробвай сам!